Те строят детски градини и училища с години. Така повече не може. Здравей! Днес ще говорим за децата ни. За градините и училищата на София. Проблема с детските градини, ако не се реши веднага, утре може да остана без работа. Всъщност това ме накара мен, обикновения гражданин на София, да се кандидатирам. Станах баща. И косата ми се изправя, като зная какво се случва на семействата с деца. Те строят детски градини и училища с години. Така повече не може. Докато се построят и разкрият, постоянният недостиг на места в градините го решавам на секундата с прости, достъпни и вече доказани решения. Второ, мобилни детски градини се поставят в защитена и сигурна среда. Това са дворовете на училищата. Това се прави в развитите страни. Трето, пълната общинска субсидия върви с детето. Тя следва да важи и за държавните, и за частните детски градини. Ти избираш как ти е най-удобно и най-изгодно. Забравих да ти кажа и за училищното образование. Подобрявам го. Поне в общинските училища е нужен индивидуален подход към ученика. Не съм съгласен родителите да дават толкова много пари за допълнителни частни уроци. Аз не съм политик, професионалист съм. Доказал съм, че си върша работата като хората. Мога да направя същото и за града ни. Изпрати ме да действам. Изпрати ме да свършим и тази работа като хората.